няма задържан пощенски шеф в Кърджали. Съобщено бе, че е инструктирал пощальоните или тия, които раздават някакви хранителни помощи, да гласуват за конкретна партия, все едно, че тя ги храни. Ами раздавани са помощи на неправителствена организация, като е обяснявано, че те се дават благодарение на една от партиите, които участват в предстоящите на 19 април избори. Мисля, че това ще е новина, защото до този момент не е обявено. След като ръководителя на пощите за Кърджали е отведен в районното управление, там отива огромна група от партийни членове на една от парламентарно представените партии. Полицията отива, така ли? Да, начело с кмета на града Кърджали, който е и кандидат за народен представител, и се опитват доста агресивно да влязат в районното управление. Това вчера вечерта става, така? Точно така, има видеозаписи от камерите. Може би са искали да си изведат техния приятел. Информацията е за агресивно поведение спрямо полицейските служители, както пред районното управление, така и вътре. И кмета ли, и той ли? Включително и за него.